أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишната си проповед споменавах събития относно битката при Хандак с Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Днес ще продължа да разказвам събития, свързани с битката при Хандак. В допълнение към чудото, което малко количество храна да бъде благословено и да стане достатъчно за голям брой хора. Имаше едно събитие също с малък брой форми, които станаха достатъчни за всички, че дъщерята на Хазрат Башир бин Саад разияллаху анху и че нейната майка й е дала няколко форми, за да ги занесе на баща си и чичовците си. Тя отишла и потърсила баща си и чичо си. И докато минавала покрай светия пророк салалаху алейхи васелам, той попитал какво има със себе си, на което тя отговорила, че е донесла форми за баща си и чичо си. Светия пророк салалаху алейхи васелам поискал да види формите и ги поставил между две парчета плат. След това каза на някого да обяви всички да се съберат и да ядат от тях. Те започнаха да ядат формите, чието брой продължи да нараства до степен, че имаше форми, падащи от кърпата, и всички сподвижници успяха да ядат от формите, както и един друг пример, друго събитие е, при който малко количество храна бе достатъчно за всички сподвижници, които копаеха този ров. Хазрат Месих Мауд алейхиссалам описва тези чудеса, при които малко количество вода или храна е направено достатъчно за мнозина, или поставянето на ръцете си върху нечия храна или нечия рана и тя започва да заздравява, са проява на светия пророк салалаху алейхи васелам от огромната духовна сила, която е притежавал.
Светия пророк салалаху алейхи васелам каза, че е имало и лицемери, които са мързелували в изкопаването на този ров, на този изкоп. И след като са копали малко, са се измъквали обратно в домовете си. Обратно, ако сред вярващите някога е имал някой, който е трябвало да се грижи за нещо у дома, те искаха разрешение от светия пророк салалаху алейхи васелам. И след като изпълниха задачата си, изпълваха своята цел, те се връщаха веднага отново към своето задължение. Веднъж, когато вече е била напълно изкопана тази дупка, 3 дни преди пристигането на Абу Суфиян, тези деца и младежи, които са помогнали при изкопаването на този изкоп, са били инструктирани да се върнат в своите крепости, където са живеели жените. На тези, които са навършили 15 години, обаче е дадена възможност да останат там и да се върнат в своите крепости. Записано е, че преди битката светия пророк салалаху алейхи васелам е назначил Ибн Мактум за свой заместник и светия пророк за него е била издигната една шатра. Знамето бе дадено на Хазрат Зайд бин Харис разияллаху анху, както и на Хазрат Саад бин Убада. Между мюсюлманите е имало такива хора, които не са желали или са се изморявали бързо и не са искали да копаят с мюсюлманите и те винаги са се измъквали чрез някакво извинение, а други, като са се извинявали и са свършвали своята задача и своите задължения, те се връщали отново. Според различни събития и предания относно броя на мюсюлманите по време на тази битка, някои историци казват, че те са били не повече от 900, докато други казват, че са били 700, 2000 или 3000. Следователно, това са различни разкази. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд разияллаху анху е записал, че с въпроса много мъдро и вместо да се счита определени предания за неверни, той потвърждава всичките. Той обяснява, че според разказите броят на мюсюлманите по време на битката при Ухуд, когато неверниците се обърнаха и предприеха втора атака, е бил 700. През 2 години между битката при Ухуд и битката при Ахзаб не е имал голям народ, които са приели ислама. Следователно би било трудно да се приеме, че броят им е скочи от 700 на 3000, а от друга страна също така би било и трудно да се приеме,
че броят на мюсюлманите не би се увеличил изобщо след битката при Охот. Въпреки целия успех на ислама, следователно това, което изглежда, има смисъл е, че броят на мюсюлманите, които са могли да се бият в тази битка, е бил около 1200. И по време на битката при Ахзаб, що се отнася до числата 703 000, те отразяват различни аспекти на войната. И битката при Ахзаб имаше 3 части. Единият бе, когато врагът все още не беше пред Медина и в този ров се копаеше. Децата и жените също били могли да помогнат в копаенето. И следователно, докато се копае този ров, броят на мюсюлманите е бил около 3000. А тази теория се подкрепи от историята, тъй като е записано, че дори деца са помагали при изкопаването на този ров. А след това, когато битката е била на път да започне, светия пророк саллаллаху алейхи ва салям инструктира всички онези под 15 години да се върнат в своите крепости. Това показва, че броят преди битката е намалявал. Когато битката е започнала, следователно тази битка започна и останаха 1200. А що се отнася до числото 700, то е записано от надеждни историци и се оказва вярно, защото по време на битката, когато Бану Курейза се срещна с невярващата група, светия пророк е казал, че страната на Медина, която са в Бану Курейза, е по-близо до необходимата защита и следователно около 200 мюсюлмани бяха разположени на един пост, докато 300 бяха разположени на друг и следователно когато 500 мюсюлмани бяха разположени на друго място, числото от 1200 стана 700. И като по този начин се разреши очевидното несъответствие в броя на мюсюлманите и по това време на битката при Ахзаб. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал за събитията след пристигането на Абу Суфиян и подкрепящи до Медина. След непрекъснат труд от повече или по-малко 20 дни, светлината на един разказ, след 6 дни, работа ден и нощ, изкопът бе завършен и спътниците бяха напълно изтощени. В резултат на това необикновено усилие и труд, въпреки това, веднага щом тази работа беше завършена, евреите и идолопоклонниците на Арабия изгряха над хоризонта на Медина. От тази сила и броя с тяхната армия
Преди всичко друго, Абу Суфиян е напредвал към планината Охот. След като намерил това място пусто и изоставено, той тръгнал към тази част на Медина, която беше най-подходяща за атака срещу града, но сега бе заобиколена от ров. Когато армията на неверниците достигна до това място, като се сблъска с препятствието на един ров, по пътя си всички останаха очудени и смутени. Затова бяха принудени да разположат лагер в равнината на отвъд този ров. На противниковия фронт, след като получил новината за предстоящото пристигане на тази армия, светия пророк салалаху алейхи васелам тръгнал от града с 3000 мюсюлмани и когато се приближи до рова, той се разположил между града и рова в такъв вид начин, че хълмът на Сала бе отзад, а ровът обаче не беше много широк и определено имаше места, откъдето силни и опитни ездачи можеха да усетят да прескочат в града. И освен това и предните части на Медина също не бяха охранявани от този ров и единствената бариера, която съществуваше там, бе от домове, овощни градини и големи скали, които бяха неравномерно разположени. Естествено бе необходимо да се обезопасят тези райони, за да се попречи на врага да разруши тези домове или да навлезе в града на по-малки групи и да предприеме атака по друга стратегия. Следователно, светият пророк салалаху алейхи васелам разделил сподвижниците на различни отряди и ги разположил да стоят на стража на различни постове на подходящи места в рова и на другите фронтове на Медина. Светият пророк салалаху алейхи васелам подчерта, че независимо дали е ден или нощ, тази сигурност не трябва да пада слаба или да бъде невнимателна. В противоположния край, когато неверниците забелязаха, че поради преградата на рова сега е невъзможно да се води битка на открито поле или да се проведе цялостна атака срещу града, те обградиха Медина под формата на обсада и започнаха да търсят възможности за използване на по-слабите участъци от този ров. Затова светия пророк салалаху алейхи васелам е разделил на определени брои хора, мюсюлманите и на различни места, ги настроил
Но когато неверниците разбрали това, относно тяхната подготовка и отношение, когато невярващата армия не успя да пресчерува и да атакува мюсюлманите, Абу Суфиян и Уей бин Ахтаб измислиха план да подтикнат евреите от Бану Курейза, които вече бяха в Медина, да нарушат договора си с мюсюлмани и атакувайки мюсюлманите отвътре. Първоначално началникът на Бану Курейза казвайки на Ахтаб, Хуей бин Ахтаб, че вече е сключил договор с светия пророк салалаху алейхи ва салям и главата на Бану Курейза, Кааб, разказа за добрите качества и отношението към светия пророк салалаху алейхи ва салям, като каза, че той не може да наруши договора си с него и въпреки това Хуей безмилостно настоя и след известно време и подстрекателство Кааб започна да се поддава. Той попита какво ще се случи, ако не успеят, след което Хуей каза, че ще влезе в крепостта им с тях и ще понесе същата съдба като тях. След като видя това състояние на нещата, някои добронамерени евреи отидоха и приеха ислама. Когато Хазрат Умар разелянху научил, че Бану Курейза нарушава техния договор и той информирал светия пророк салалаху алейхи ва салям, който изпратил Хазрат Саад бин Муад и Хазрат Саад бин Убада, за да разбере дали новината е вярна. Той каза, че ако го намерят това за истина, тогава не трябва да го обявяват пред другите, а трябва дискретно да го посочат на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Но ако разберат, че договорът не е нарушен, трябва да го обявят открито. И когато разбраха, че договорът е нарушен, те посочиха това на светия пророк, който остана много спокоен и каза, че е сигурен, че ще дойде време, когато той ще обикаля около Кааба с ключовете и в ръката му, и Цезар и Хосров щяха да бъдат съсипани. Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху е написал, че друга тактика, която Абу Суфиян използва, бе, че той инструктира Хуей бин Ахтаб, еврейския вожд на Бану Назир, да отиде до крепостите на Бану Курейза в завесите на нощния мрак и да се опита да превземе Бану Курейза с помощта на техния началник Кааб бин Асад. Затова Хуей бин Ахтаб намерил възможност и пристигнал в дома на Кааб. Първоначално Кааб отказа и каза, че ние сме уредили завет и споразумение с Мухаммад и той винаги изпълнявал лоялно своите завети
и споразумения, следователно не мога да действам коварно спрямо него. И въпреки това Хуей му нарисува картина на зелени градини и му даде такава увереност в неминуемо унищожение на исляма и представиха собствената си решимост с такава сила и акцент, че няма да се върнат от Медина, докато не заличат исляма, че в крайна сметка той се съгласил. И по този начин силата на Бану Курейза също се добавя към страната на той се съгласил. По този начин силата на Бану Курейза също се добавя към тази везна, който вече е било тежко на една страна, когато светия пророк получил новината за това опасно предателство на Бану Курейза. Първоначално светия пророк изпратил Зубейр бин Авам с два или три пъти да получи информацията. Тогава след това светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил официално Саад бин Муад и Саад бин Убада, които бяха вождове на племената Аус и Хазрадж, и заедно с няколко други влиятелни другари, т.е. подвижници под формата на делегация към Бану Курейза, и стриктно инструктирани, че ако има тревожни новини, те не трябва да се разкриват публично, когато се върнат, и по-скоро трябва да се пази тайна, така че хората да не се притесняват. Когато тези хора стигнали до жилищата на Бану Курейза, се приближиха до Кааб бин Асад, и така този зъл човек се изправи срещу тях по много арогантен начин. Когато двамата Саад заговориха за договора, Кааб и хората от племето му станаха зли и казаха: махай се, за какъв договор говориш? Няма договор между Мухаммад салалаху алейхи ва салям и нас. Като чу тези думи, тази делегация от сподвижници потеглила обратно, и след това Саад бин Муад и Саад бин Убада се представиха пред светия пророк и го информираха за състоянието на нещата по подходящия начин. Някои младежи чуват твърдения, че светия пророк е бил несправедлив или жесток към Бану Курейза, и питат защо това е така. Въпреки това, тези събития показват, че Бану Курейза са нарушили своя договор и са съответно наказани. Срещу тях не е имало несправедливост или жестокост. Светия пророк е изпратил Саад бин Уас и Саад бин Муада да разбере информация, която е било значение на светия пророк салалаху алейхи ва салям, да бъде информиран за техните действия и
последствия. बरमला इजहार न करें बल्कि इशारे किनारे से काम लें ताकि लोगों में तशवीश न पैदा हो जब ये लोग बनु कुरैजा के मसाकिन में पहुंचे और उनके रईस काब बिन असद के पास गए तो वो बदवक्त उनको नहायत मगरूराना अंदाज में और सादैन की तरफ से मुआहिदा का जिक्र होने पर वो और Но неверниците отговориха, че няма никакъв договор между тях и че с какво лице идвате да говорите за какъв договор. Няма нищо между нас и Мухаммад. След като информирахме на светия пророк, са се били пуснали слухове от различни версии, че някой събира парите на светия пророк, а други, че но ще спомена в бъдеще допълнително тези събития. Днес е начало на Худамул Ахмадия UK Ищема на младежката организация Худамул Ахмадия, която е спомагателна младежка организация към общността на Ахмадия. Азур каза, че днес бележи началото на ново годишно събрание на Асоциацията на младежите Ахмадия и Обединеното кралство. Младежите трябва да се възползват максимално от тази програма. Прогнозата предвижда, че ще вали и Хазур каза, че се моли Аллах да даде своите блага и помощ, да даде възможност събитието да протече гладко. Каза, че през тези дни Худам трябва да се стремат да подобрят своите духовни и морални условия и през тези дни Худам трябва да младежите да се съсредоточат върху рецитирането на молитвите, които Хазур препоръчва преди няколко седмици и те трябва да продължат да ги рецитират дори след тези 3 дни. Хазур се моли Аллах да защити всички от всякакъв вид нападения. Сега след проповедта ще ръководя молитви на следните починали членове. Хабибур Рахман Зирви, който наскоро е починал. Той беше посветил живота си на служба на ислам, за исляма в общността. Той е служил като помощник библиотекар и след това за няколко години като отговорник на библиотеката на Халафът. В момента той е служител като Наибе Назир Диван. Той е също така и служител на Худамул Ахмадия, т.е. на младежката организация. И Ансарула на възрастните мъже. В различни качества той успява да публикува и някои литературни произведения. Той имал син и 2 дъщери. Той имаше силна връзка с халафът и изпълняваше съвестно всяка своя работа и задължение, която му бе възложена. Винаги работеше с положително настроение. Аз се моля Аллах да му даде опрощение, милост и да позволи Аллах на тези добри дела и качества да ги имат и децата му, да продължат наследството на неговите добри дела. Амин. Другото е погребение на доктор Саид Риазул Хасан. Той е бил също муси, имал е васият. Доктор Саид
Резал Хасан, който наскоро починал. След като става лекар, той посвещава живота си на служба на ислама в общността и служи повече от 20 години в различни африкански страни, както и в Пакистан. Той беше много способен лекар. Винаги бе готов да помогне на бедните и той бе отдаден на отправянето на постоянните молитви, включително тахаджуд, ежедневни. Той е бил редовен в своите ежедневни молитви и също е изпълнявал и доброволни молитви. Тахаджуд, той беше много смирен човек, отдаден на служба. Той е бил редовен в своите молитви още от малък. Неговите близки са ми писали, че неговия характер е бил един от примерните. Помагал е на бедни, на хора в общността е помагал доста и винаги е разпространявал ислам Ахмадият. Показал е един добър морал, чрез който хората също са били променяни. Нека Аллах му даде добро място в рая. И трето погребение на професор Абдул Джалил Садик. Той е професор от Рабва. Той също е бил муси. Той има васир, който наскоро починал. Получава магистърска степен по политически науки, след като преподавал в Талимул Ислам коледж. По-късно получава магистърска степен по английски език и след това преподава английски в Талимул Ислам коледж. Хазур каза, че той също е бил един от неговите ученици и го намира за много любящ учител, който уважава учениците си. След като се е пенсионирал, той посвещава живота си на служба в общността и служил на общността в различни качества и сфери. Той бе много набожен и като цяло запазваше мълчание, но винаги, когато говореше, беше много примерен и замислен. Той притежаваше много страхотни качества като човек, включително и мълчаливата помощ на бедните и нуждаещите се, които е помагал тихо. Той имал силна връзка с халафът и винаги е бил добре с семейството си. Нека Аллах му даде място в рая. Амин. И последното погребение на майстър Мунир Ахмад от Джанг, който наскоро починал. Той е служил на общността в различни качества. Бил е много искрен и лоялен служител на общността. Той е преподавал като начален учител и имал хиляди негови ученици, които го уважавали много. Той имаше много добри връзки и винаги е използвал тези връзки в полза на общността. Бил е тих човек и винаги е казал истината, бил е искрен. Той винаги е служил на ахмадите, както и в затвора на ахмадите, които бяха затворени по пътя на Аллах поради своите вярвания и вяра. Когато е бил в затвора, учителят Мунир Ахмад е оказал големи услуги и поради връзките си е успявал да осигури на мен. Хазур каза, че също аз съм се виждал в затвора с него и други затворници заедно с него. Някои неща, които обикновено не са били достатъчни на тези в затвора. Той винаги бе готов да служи на всеки и всеки ахмади, без значение кои са те. Имаше и
заведено дело срещу него за разпространение на литература за Ахмадият, но по-късно случаят бе разрешен. उनके वालिद Той е бил Ахмади още от हज़रत खलीफा मसीसानी रज़ियल्लाहु अन्हु की बैत की थी। मास्टर साहब पैदाइशी अहमदी थे। खुदावंद अहमदी और अंसारुल्लाह में इनको 40 साल खिदमत का още मौका от मिला। कायद третият халиф. नाज़िम ज़िला रहे, झंके फिर चिनौर ज़िला बना तो वहाँ Бил е един добър човек с बड़े मुखलिस और फिदाई खादम етикети, और नाफिर नास मौजूद थे। बतौर प्राइमरी स्कूल уважавал е възрастните и малките. हज़ारों शागिर्द इनके हैं जो इनकी बड़ी इज्जत और एहतराम करते हैं। लोगों के बड़े काम आते रहते थे। सरकारी दफ्तरों में जाने के लिए लोगों अहमदियों के खास तौर पर काम करते हैं। Обичал е да служи на общността, не само на своето семейство. Приоритетно е бил общността и е разширявал своята връзка обществена, чрез която е служил на общността в повече. असीरान खा वो जमाती असीरान हो या गैर जमाती, Примерите само, че дори посещения в затвори е добра идея от негова страна, тъй като и аз съм бил в затвора. Той ми е помагал и осигурявал неща, които са били наистина от нужда. हमें भी बड़ी खिदमत की है उस अरसे में, और जेलर्स से ज़ाती ताल्लुकात की वजह से और बड़ी सहूलतें भी बाद में मुहैया कर दी। Нека Аллах им даде милост и търпение на неговото семейство и го дари с добро място в рая и Аллах да направи така, че да въздигне неговото ниво. और उम्मीद तौर पर भी कैदियों की बहबूद के लिए काम किया करते थे। Той почти всяка година е ходил в Кадиян и е давал дюти, т.е. служил на общността в Кадиян. ड्यूटियों में भी शामिल होते। अपने ज़िले के मरकज़ी नुमाइंदान जब दौरे पर जाते हैं इनके ज़िले में, तो वहाँ भी उनके साथ भरपूर ताउन करते। Едно също дело е било повдигнато срещу флайери, за флайери срещу него. Аз се моля Аллах да му даде милост. ताला मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, जान को लफ्ज़ फरमाए। औलाद नहीं थी इनकी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.